Привет, пичове! Тръгнахме. Малко времето е не баш за уилита, ама отивам на писта по хубаво Кабакчиев тим. Ще направим едни опити за кантарене с машинката, дето зад се срем, то се води уред някакъв, дето се слага отзад на мотора, да не мога прекантариш. Времето е, меко казано, гадно, но може и да е по-зле. Си траем, че 2 часа ще се мъчиме на по-хубаво. Живи здрави! Надявам се да си изкараме мега яко. Въпреки времето, но живи здрави сме, пътувам. После ще снимам там, като стигнем на пистата и надявам се да не вали много, да мога да я разпъна някъде тази камерка, да има няколко кадри от там. Аре, умното ще се видим след малко. Стигнахме, ама за сега няма ник. Ма гледайте какво тарикатско, а? И какво върта камерата си едно. Не мога да завъртим после. Хич да не е баяса, деш. Сериозна група са. Може да спеят хапи. А там някой прави също нещо ли? Други хора? Не. Това са приятели, карат в гората. Мале, сега е много хубаво за каране в гората. Да. Ама те нашите отидоха. Сега е мекичко. Странта отидоха. Колко мотора бяха? Може би 5-6 мотора. Кеф голям. И това го правим, така че ако решим да ще ви кажа... Тя много рязко влезе, майче, на земления газ. А добре ли? Добре. Аз как ще добре, аз нека да ти добре. Добре. Аз посетим моят мотор, така това се. Добре. Супер. Не. Браво. Това го направи много добре. Аплодисменти. Браво. Да. Спреме с успех. Да, това беше добре. Добро беше, беше добро. Топ! Да. Браво! Това стана яко! Направо му се видя пробката.
Добре. Добре. Много добре. Го Топ. върна. Иде той. Айде. Айде, Венци, ти си? Това твоя ли беше? Да. Няма покривката тук, може би една-две минути. Да. Хубаво. Браво. Яко. Много добро. Това беше. Покарахме, сплескахме се. Жестоко беше. Ръката вече ми дава заето изцяло. Реално аз спрях да карам, защото не можех вече. Значи смятайте колко ми е зор в момента. Но топ е упражнението. Виждаш къде са лимитите. Беше жестоко. Трябва да отидете и вие задължително. Знам, че искате. Не се правете. Направо се дигайте шапките и действайте. Аз даже ще говоря с човека, ако трябва. Ще оправим работите. Стъпчици нещо ще хванем. Много опитчива, много свежи, много точни хора. Препоръчвам. Жестоки са, моторетките са им много добри. Те са една групичка тръгнаха нагоре. Отидох там на място под палатката и примерно 8-10 човека. Викам, брах, какво стана, не мога да се изредиме тук 2 часа. Те се дигнаха всичките с чистите кросарки нагоре към планината. Беше жестоко, тръгнаха пичовете да си правят кеф. Останахме двама, беше жестоко. Препоръчвам ви наистина. Ще усетите нещо друго, дето мога карате 100 години мотора, ама това не сте го усещали гаранция. Много е яко.